Здравейте, приятели, и добре дошли в епизод номер 7 на Minecraft Tech It Let's Play и да завършим това, за което бяхме почнали, да правим. То е да подпалим портала. Така, наобратно. Та-та-ра-та-та-та! Сега. Трябва да направя един ковчег, където да остава всичките си неща преди да умра. Защото аз там ще умра 100%. Просто го приемам. Така. Тук си оставам всичките айтами. Буквално всичките. Единствено взимам тези инструменти. Разбира се, ще си направя нови. Нова кирка. Лопатата ще си ми трябва. Коблстон мога да взема. И... Всъщност, дърво малко няма да може да взема. И да. О, не, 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 трябва да се наям преди това. О, хо-хо. Не става. Трябва да съм спа преди да се наям. Кар че нямам какво да ям. Аз всъщност имам идея. Добре. Айде де. Един сит. Един fucking shit. Интерес ли? Най-накрая. Оха, дървенцата растат. Така е. Така е. Оп, сега ще трябва да съм навънка. Но ми трябва хол. Така. Шляк. Бум. Тряс. Искам се махне. Махни се, а така. Га? Само 24 MC. Хо-хо. Мечкото. Добре, пак... Добре, аз съм спокоен. Дай ще направя така. Fuck you, е. Това е достатъчно уит. Да направя няколко хляба. Упс. Сидовете ще ги оставя. Хляба ще го изам. И докато изчакам да се регенна, оставя излишните неща от инвентурито ми. Ще огледам много как върви дженерейтера. О, това е готово. Към. И да му дадем нови неща да ме изрейтва. Пример, малко копър. Ще без това ще му... Ще е нужден. Упс, така, горе. Няма работа в момента, екстрактора. О, почти редженнах, така че... Опа! И още нещо забравих. О, бе, как си иде? С
Сайонара! Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Идвам тук само за Glowstone. Нищо друго не ми трябва. Нищо друго няма да правя. Мраза недъра. Да, не ме пусна на особено добро място. Направим първоначална къщичка. Всъщност от тук мога да идвам да си напълвам лава селовете за дженерейтъра. Нямаше да се да взема малко торчес, не мислите ли? Съм умен. Шит, чувам гаст. Фак, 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 фак! Shit. Само мога да кажа. Ако ми прецака портала съм до там. Добре, усещам напрежението. Защита портала, защото ако ми разруши портала, ще трябва да спълвам. Обсидиан! Шит, шит, шит! Не, не, не! О! О, фак! Това е доста напрягащо. Така. Там, само там. И... Ах... Облегчението. Облегчението. Не мога да си представите какво ми е в момента. Да. Бе, правя скриншот на координатите. И сайонара. Отивам за Glowstone. Това не изглежда като много добро място. За Glowstone. О, къде тъпя газ сега да не дойде да ми... Как ги мразя... Тъпите гастове. И тъпия слоз. А, там има. Glowy Stony. Записах координатите, така че... Ра, може би е по-умно да се придвижваме така. Ще стигна! Обещавам ви! А, ще скачам, но ще стигна. Нагоре, нагоре... Е, кобълстона ще ми свърши. Направя една малка платформа.
Ще вземем повече кобълстон. Още едно. Сам. Сега и насам. И това е. Чувам гяст. О, искам да го взимам и да се махам по-бързо. Шибан глостон. Шит, шит, шит. Къде? О! Fuck you, е. Фак. А. А. Добре. Това не изглежда никак добре. Се махаме тук. Аре, картоф! Аре! Аре! Аре, машино! Аре! О, фак! Махни се, бе! Махни се, бе! Картоф! Тъп гест! Какъм се махна просто. О, не мога да пропусна да взема нова там горе, ама не мога всъщност. И да искам не мога. Искам просто се върна. О, мраза. Мразя недър. И сега разбира се си нямам да представя къде съм. Аха! О! Искам просто се махна тука. 50 глоустон ще са достатъчни. Най-накрая. Най-гадната ми част от тоя летсплей сигурно ще е за ходата недъра за глоустон. Бре. Така. Сега. Първо, което ска направя с глоустона е... Philosopher Stone. Диамант. Добре, това е лесно. Така. Малко диамантчета. Така. Четири такива прости. Philosopher Stone. Не помня как се зареждаше. Мисля, че се... С ви се зареждаше и правеше яки неща, като например превръща това в смутстон и това смутстон. Знаете ли? И това смутстон. Затова не се притеснявах, като слагах кобълстон навсякъде. И например в мината долу. Така. А, хубавото е, няма представя как се такова, но да. Energy Collector. Сега, това е следващото, което искам да направя. Едно такова колко е... 384! Сериозно. Ох, майко... Добре. Добре, сега, Glowstone. В какво се включваше? Иска... Помня, че имаше нещо, в което трябваше да го... Искам да направя нещо и ми трябваше Glowstone, но не помня какво. О, добре, извинете, трябваше да се изтегна малко. Добре, сега ще мине през всичките страници. Не, ще го се няма.
Трябва ми обаче да си направя ферма за пъмкинс. Но трябва да съм спопърво, защото пъмкинс ми дават много EMC. Така. Дърво. Така. И сега, ако помня как се прави, ще е добре. Yes, sir. Към. Трябва и кофа с вода. И ще ми трябва и рау. И да се намеря място за ферма. Хе-хе, swimming zombies. Добре. Ферма. Така. Е, тук ще е. Голямо, хубаво място. Но, ще трябва да дигна и ограда заради нея. Защото иначе ще стъпват в нея животни и ще ги разцепват. Таковата. Така че приоритет са огради. Така. Стакни колиби. Правя нещата много бързо. Да. Представи си малко такова. Виста. Добре, може малко прекалих. Кам. Сега да бутнем няколко оградки. Да видим колко на колко искам да е. Имам 64 такива, да не. Две по 32 или значи 16. Тоест трябва да е оградата, трябва да е 17 на 17. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 15, 16. И сложена там още една. 17. Всъщност трябва да е... Чакай сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 15, 16... Значи трябва още едно. Ха-ха. Как знам. Опа. А не, всъщност стигне. Сега, 1, 2, 1, 2... Значи тук трябва да станат 5. 1, 2, 3, 4, 5. О, шит! Фак, има ли още? Кажи ми, че си единствен. Добре. Така. Но трябва да няма как да влезнат вътре животни, така че трябва да изкопая малко от тази дърт. Да си остане дървото. Че няма как да влезна вътре. Освен ако не са супер нинджи. И един фенс гейт ще трябва да направя. О, фак. Всъщност... Ох. Даде, е тука. Ще трябва да направя един фенс гейт. Направя един тука. Крафтинг тейбъл. Кратите его тук. И един фенс гейт. Така. Та-та! Сега малко фен... Разбира се, нямам кол. Взем малко кол за фенери. Доста фенери. Трати пъмкините. Така. Оп, таймера ми, само да довършим тука.
чудото. Значи, като за начало, тук ще е вода. Трябва да взема и вода. Добре, че си има такова хубаво зърце наоколо. За не ми се налага да ходя до чак до океана. Не, сръзно. Така. Така и... Бре, май се разболявам. Там сега. Шит. Че, кокошката. Ела тука, бе. Ела тука, бе. А, така. Така. Сега. Прави една магия. Не е ли невероятна? Магията. Така. Добре. Сега да ралираме. И след това да засадим тези чуда. Това не е нещо, това е просто. Така, опс. Добре, това беше малка грешка. От моя страна. Да събера всичките останали такива. А, не! А, не на мене тя. Така. И да засадим чудото. А, какво са тука? О, извинявайте, че не говорих, просто се замислих за някои неща. Аа! Това е изнервящо. Така. Добре. И сега чакаме да пораснат. Добре, това ще е за този епизод. Благодаря ви, че гледахте и очаквайте нови епизоди от Let's Play скоро. Ако желаете да помогнете за охлаждаща подложка, моля да дарете 2-3 лева и така ще осигурите участие в един от следващите епизоди. За дарения има линк в описанието. Най-вложно. Чрез PayPal. Да.
или чрез банков превод. Добре, благодаря ви, че гледахте и очаквайте нови епизоди скоро. Чао, чао!